Да ти ударя на глава. Дай го. Дай на теб. Айде, ще се намери някой да ни сговняса. Що не карате, бе, некадърници? Возила ли си се някога на такава линейка? Не. Никога. Интересно ли ти е? Не. Не ти ли е интересно? Не. Искаш ли да пееме? Не. А? Айде да пееме. Вместо да ни боли, ние ще пеем и ще вземеме болката. Искаш ли? Не. Що? Кой клас си? Първи. Първи. Целият ли гардероб те захлупи? Ти си станал като костенурка. Няма. Всичко е наред. Готово. Знам, че много се разруси. Няма. Край. Това са последните дупки. Броиме ги. Една. Няма, Биле. Няма, мила. Няма. Една, две,